Здравейте, хора! Ето и поредната популярна рецепта, която продължава да набира скорост в социалните мрежи, а именно телешки дюнер на фурна. И аз, разбира се, като един любител на домашните дюнери, реших да го пробвам. И хайде към рецептата. Лос Кейтс! Трябва ни една тепсия, 400 грама кайма, 2 глави лук, една скилитка чесън нарязани на ситно, накълцани, 2 супени лъжици кисело мляко и като подправки сол, кимион, черен пипер, лют пипер и планинска мащерка използвах аз. Сега ще ви покажа. Да, кекик се казва на турски. И това са общо взето подправките. Добавяме към каймата и почваме да месим. Сега, ако имате кухненски робот у дома, хубаво е да го ползвате, за да ви се получи една мека и кашава кайма. Но в случая аз нямах и трябваше в продължение на 10 минути да меся хубаво каймата, което доста ме затрудни. Трябваше да положа доста сила, за да ми омекне каймата и да стане малко кашава. И така, мисля, че вече почти съм готова. И сега вече може да я посъбера. И сега тук прилагам една много стара тактика. Събирам и удрям. И още един път. И вече мисля, че омекна. Така е добре. Сега вече може да почваме да разточваме. Взимаме си 2 броя хартийки за печене. Едната слагаме отдолу, кайма и отгоре другия пласт хартия. След това разточваме леко с ръце и вече почваме да разточваме с точилката, докато получим тънък пласт кайма. Така. Тук малко се затрудних. Въпросът беше малко да я разточи и тя вече след това се поддаде още по-лесно на разточването. Сега, ето така трябва да ви се получи. И сега тук няма да навиваме на руло, а малко по-широк, да речем около 2 пръста, да речем, и притискаме леко. Навиваме и притискаме. Ето така. И вече сме готови с първия дюнер. Поставяме ги в тавичка. Ето го и втория. От 400 грама кайма аз получих 2 броя листа, така да го кажа, за дюнери. И вече сме готови. Фурната съм я пуснала на 250 градуса и съм ги пуснала да се печат. През това време аз ще си приготвя доматения сок. Настъпвам си 2 броя домата, малко зехтин. Добавяме доматите, около 50 грама доматено пюре и една супена лъжица салча. Разбъркваме хубаво да се задушат и добавяме 2 кафени чаши вода, малко сол и черен пипер. И оставяме соса да се сгъсти. През това време аз ще си нарежа хляба. След 20 минути моите домашни дюнери вече бяха готови. Искам да ви покажа. Изглежда страхотно. Ето и другия веднага отварям. Мекички и сочни, точно така исках да ми се получат. И са доста горещи. Но аз нямам търпение вече да мина към сервирането. Първо си слагаме хляба, който нарязахме на залъци. Намокряме с доматеният сос, който приготвихме. Добавяме от домашно приготвеният дюнер и последната стъпка е да разтопим 50 грама крави масло и да залеем най-отгоре. И това беше от мен рецептата за домашен дюнер. Тествано и одобрено. Не пропускайте възможността и вие да си направите у дома този вкусен дюнер. И това беше от мен за сега. До скоро!